Просторен двустаен апартамент в село Равда за 92 000 евро. Сградата е разположена в центъра на село Равда, в близост до магазини, заведения, както и на пешеходно разстояние от морския бряг. Апартаментът е на втори етаж с обща площ от 85 квадратни метра. Състои се от входно антре. Светла и просторна всекидневна. С кухненска част и трапезария. Широка спалня. Баня с тоалетна. И широка тераса. При интересни потърсете на посоченият номер и адрес.